царил. Благословено да бъде името на Твоя син Исус от Назарет, умът да бъде слава от векове. Алелуя!
ни съвети, както може всеки човек, който ще чуе тази песен. Аз сигурно чуя тази песен, да съм Агнеш от Бог. Велики истини от дявола в здравното ми Исус Христос. Ще те хвалиме, царю, ще те хвалиме, защото ти заслужаваш, Господи. За това те мога Боже. Примети ни, Господи, вяра в сърцата, за да ти бъде по-годно, царю. Готово ли си мя? Готово ли си мя?
Трябва да кълбим. Тут е Марти. Да бъдем готови за полет към небето. Камерата наближава, не знаеш. Братко и сестра, така че бъдете благословени. Добре дошли в Божия дом. Ще отвориш ли пак в Йоанна 3.16? Йоанна 3.16, защото това е най-важният стих, който тези 3-4 дена празнуваме и продължаваме да празнуваме, защото това е един от най-хубавите, най-прекрасните, най-уникалните, който промени света, промени всяко едно семейство, промени всяко едно сърце, за да може да взимаме инициативата, да разберем кой е Той. И това е Царят на царете Исус Христос. Там ли си? Добре, аз понеже казах на църква, не ти го казвам, че когато четем Словото Божие, би трябвало да се изправим всички и да се похваляме пред Царя на царете. Защото ако дойде сега Бойко Борисов, аз мисля, че ще ставаме прави всички, нали така? Защото това е Бойко. Или пък Радев. Там ще има ограда, колкото иска. Ще има ограда, няма да може да се допираме до него. Но тук има повече от Бойко Борисов и от Радев. Тук имаме ангели, които ни пазят. Тук има ангели, свети, които ни охраняват, които са тук, които искат да влизат, да работят, да действат във всяко едно сърце. Така че ние сме тук, нашите духовни очи не може да ги отворим, но чувстваме нещо в сърцето си. Е, това са Божиите ангели, това е Святия Дух, това е помазаникът, това е Словото Божие, което е вътре в нас. Това е много важно. Когато ние четем Словото, това Слово се отнася за мен. Не знам дали се отнася за вас. Затова всеки трябва да го чете вътре в себе си. Защото Той ни е направил най-големият подарък. Ние сега правим, може би аз сега, нали, пример ти казвам това. Не, примерът, това си истината. Купих, нали, обици на моята жена. Да, но той подарък е вика на шалом си, как обиди. Но този подарък, който е даден, няма да се изгуби никога. Той е печатал сърцата ни. Затова трябва да разберем, че най-хубавият подарък, който е направен на света, това е живота на Христос. Че Той дойде да промени състоянието ни, да промени живота ни, да промени характера ни, да ни изцелява, да ни възстановява, да бъдем силни мъже и жени. Но защо сме тук? Ами за да може да ти употребява и да спасява други души. Ти вече си готов към сега. Така че добре да четем, нали така? Защото Бог толкова възлюби света, че даде Своят единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, да има вечен живот. Амин! Който вярва. Ето това е ключът на всеки един човек. Който вярва. Нека да се хванем за ръка. Нека да благоставаме ближния. Нека да види, нека да чувства тази сила. Нека да чувства това помазание, което е вътре в тебе и да разбере, че наистина Бог изпрати сина си за теб. И нека тази сила да мине чрез тебе в него. Или от него в тебе. Святи Татко Небесен, благодарим ти този ден, че можахме да отворим очите си. Че Твоята ръка е била върху нас и ни опази през цялата нощ. Благодарим ти, Господи, че когато ние станахме и видяхме това творение, което ти направи, Боже, радостта ни беше пълна. И издигаме Твоето Свято име, защото това творение, Боже, Творецо, ти го направи заради нас, но това е заради Твоята слава. Ние да издигаме, да се хвалиме, да подготвиме сърцата си, а най-вече, Господи, да бъдем радостни, щастливи, благословени и здрави в дух, душа и тяло заради Твоята слава. Затова ние сме ти благодарни, Боже, че виждаме как и слънцето грее, виждаме как и светлината, гледаме, Боже, всяка една душа, която идва тук да те прослави, защото ние сме тук само заради Тебе и като такива, Боже, ние отдаваме цялата слава на Тебе. Затова сме ти благодарни, че ти изпрати Твоя единороден Син заради нас, за да може ние тук на земята да продължаваме делото ти, защото ти си направил много важно нещо. Изпрати Святия Дух, който е в нас, който живее, който контролира, който ни създравява, който ни изцелява в дух, душа и тяло.
Боже, ние предаваме всичко в Твоите ръце и като цар на цялата вселена, Боже, аз те моля тази сутрин, докосвай всяко едно сърце, възстановявай всяко едно сърце, изцелявай всяко едно сърце и те моля, Боже, да приключиш ухото си към всяко едно сърце и да чуеш всеки един глас. Затова всичко предаваме в Твоите ръце и всички казваме Амин. Благословете си един на друг и може да седне. Това, че това е един от хубавите празници, продължаваме да празнуваме, защото знаем, че това, което това е четвъртия ден от нашата служба, но заслужава много повече. Но днес имаме един друг повод, който нали ще се запомни, особено от днешния ден за брат Салчо и сестра Делдева. Брат Асети, извинявай. Някой Салчо, какво си, сигурно си. Ами нали сме, това ми е племенник и постоянно. Така че ние сме тук, не заради нея. Ние сме тук заради Христос, нали така? Днес имаме повод, нали, защото знаем само едно, че той човек заслужава. Той човек, с когото и да съм говорил, защото това ме е в сърцето, а пък и църквата 100% ще е съгласна, говори с много хора, не само в църквата, говори с много пастири на Сенчо. И ти държиш, нали, връзка с много хора, с много колеги, и от никога не съм чул да кажат, абе, рано още бе, не дей да бързаш. 99,99% хората казаха да. Колко ли повече Христос се съгласява за такива хора. Но преди това, трябва в Тимотея. Първо Тимотея. Първо Тимотей, трета глава, добре, човек, който има желание, човек, който има ревност, човек, който има така хъс, или пък нали, така, има мотивите, защото, както казва апостол Павел, с хората, но и с Бога, а пък ние винаги така хората се допитаме, понеже миналата седмица трябваше пастор Рашко да му положи един човек, не знам защо, не стане, но не знам, те се знаят най-добре. А? До година. До година ли? Но самият човек се отказа. А пастора видя живота му, видя семейството му, видя и желанието му, че отговаря на тези качества. И вие сега искам да бъдете и вие свидетели за това, нали? Още не дякон, но ще стане дякон след малко, нали? Асенчо и сестра Делка, дали отговарят на тези качества. Там ли си? Първото Тимотей, трета глава, стих първи. Стих първи, от първи стих. Макар че не е епископ, но ще стане един ден. Вярвате ли? Какво да? Какво вярвате? Ще разбира се. Така че продължава нагоре. И аз знам, че един ден и това ще стане. Вярно е това слово. Ако се ревне на някакво епископство, добро дело. Впрочем, епископът трябва да бъде непорочен, мъж на една жена, самовладан, дай нагоре, разбран, порядъчен, честолюбив, способен да получава, не навикнал на пияни разправи, не побойник, а кротък, не крамолник, не сребро, любец. Това е много важно нещо. Който управлява, който управлява добре своя си дом и държи чадата си в послушание, с пълна сериозност. Защото ако човек не знае да управлява своя си дом, как ще си грижи за Божията църква? Да не е нов във вярата, за да се не възгордее и падне под същото осъждение с дявола. При това той трябва да се ползва с добри отзиви и от външните, за да не падне в укор с приказката на дявола. Така че това е много важно. Ние трябва да видим дали е в много вярата. И
знаем тези неща много по-важно и много повече знаем, защото много хора искат. И това е вече в църквата, не като пък като нещо, което е владено вече от нас. Ме магата чо пасто нас. Добро нещо желая. Епископ, добро нещо желая. Дякото, добро нещо желая. Но той никога не е казал това нещо. Айде Бога да бъдете. Те никога не са казали това нещо. Никога не са казали това нещо. Никога не са казали това нещо. Когато пастора на църквата, е подбуден от Святия Дух, създадени до храна са показани един или два пъти. Както вие наблюдавате живота на пастора, така и пастора наблюдава живота на църквата. И щеш, Святия Дух те подбуждал за дадения човек. Защото дадения човек гледаш как работи, как живее, как се отнася, какъв живот има в домът си. Я ви казах за това. Трябва да управлява добре домът си. И сега моят въпрос към вас е. Съгласни ли сте той да стане тя? Да! Ако сме изброили първите качества, като епископ, аз знам, че точно това в негото семейство никой не може да стане. Стреволюбец, пиянство, а той не обича тези неща. Нито пък има такова нещо, което трябва да му ти запари. Или раздори. Никога не съм видял този човек да прави такива неща. И винаги му казах, когато има работа в църквата, пастора не си притеснява, колкото де е. Връща се 5 часа, 5 и половина, ама студено, ама гладен, ама жаден. Идва и работи в църквата. И за това я казвам, че аз от толкова време наблюдавам хората, кой какво прави, кой какво работи и кой какво, как живее. И тогава, че подбудени от Святия Дух, защото Библията казва, че нали, нивата е изобилна, а работници малко. Ето виж, когато Бог издига работници, аз много повече се радвам. Аз се радвам, че Бог издига такива работници в църквата. Така че, Асенчо, от тук нататък живота няма да ти е толкова лесен. Защото нямаш тази отговорност. Или чама ги кере. Малко долята. Не, просто го предупреждам. А после да хвърна хвърна пастора с вакерна стойки, на чах трябва да бъда готов още от сега. Така че твоята работа не е толкова лесна, пък не е толкова трудна. Когато човек има желание, защото когато мен ми ръкоположиха, бяхме в една чужда църква. В юнаците. И там бяхме около 40-50 служители, които пастор Оен много хората познава. Пастор Оен ни учеше библейски училище. И стана пред толкова много хора и каза, Салчо, Стефан го положи на питане, какво чакаш? Ами аз чаках потвърждение от някой. Ако Бог ти е говорил, Салчо говори на пастор Оен. Ако Салчо, ако Бог ти е говорил на тебе, пастор е, стани го го положи. Аз вика съм съгласен. И знаете ли какво каза Салчо? Аз по миналия път, когато го положих ме Асенчо, казах и на него. Пастор е стана и каза така, аз не съм него духовен родител. Аз не мога да го положа, защото ако днеска съм тук, утре ми няма. Трябва да бъде ръкоположен от духовният си родител, който да се грижи за него. Духовният родител, демек син. Той трябва да се грижи за него. Духовният баща трябва да се грижи за детето. И цялата църква мъдна. И действително така. Стана Салчо. Нали? И там имаше някакви неща. Сол. Ви трябва да осолявате също хората, какъвто да ни няма да го направим. Но това е факта, че никога не трябва някой друг да ви ръкоположи. Няма за дякон, няма за президент, няма за пастор, няма епископ, няма генерал, няма полковник. Там
където сте, в тази църква, същият пастир трябва да бъде ръководен, трябва да ръководи дадения човек. Никой не трябва да стане свидетели, ама в Германия отворил голяма църква. Ама ако ще е най-голямата в света, рано или късно ще се върне тук. Ще се върнат в църквите. Разбирате ли? И затова, когато той иска да бъде ръководен, нищо не пречи. Германия или Англия или Пол, няма значение където да е. Ще се превере тук. Нали? Ще държи общение с това. И тогава вече може да бъде ръководен, по обичай да чува още 10 години. Не е проблем за тези неща. Църквата, там където е Евангелие, хората трябва да знаят. И действително изобличих някои приятели, мои колеги и показах така е, пасторе, прав си. Сега не може да бъде някой, да бъде ръкоположен от някой друг. И мисля, че църквата едва ли ще го разбере. И аз ви моля от Христова страна. На когото се проявява реалност, не е проблем. Работи, служи, ще дойде времето, когато ще ставите пекел. И сега, в този стих, това вече ще бъде за вас. В 8 стих. Така и дяконите трябва да бъдат сериозни. 4 неща, които дяконът трябва да притежава. 4 неща. Сериозни. Не двуезичници. Да не обичат много. Да не бъдат. Лапто ми за който се означава. Такъв е. Точно това числото предупреждава дадения човек, който ще бъде на това ниво. Това са неща, които държат човека в Божието слово. Тук словото предупреждава. Защото ние обичаме много, нали, като се береме с някои хора. Ти спасок е нас. Айде да не говорим за тебе, ще бъде за нас. Така. Да не бъдат лакоми за густа печалба. Дай да говорим. Да държат с чиста съвест тайната на вярата. Ето това е, ще направи да преуспяваш в живота, Асенчо. Това ще ти направи да бъдеш на по-високо ниво и презвитер, и пастор, и епископ. Ето това ти ще. Също и те първо да се изпитват и после да стават тякони, ако са непорочни. За това не попитах и църквата. Всички бяха 100% да. Тъй и жените. Дякониците. Дякониците. Към тебе се обръща този си. Трябва да бъдат сериозни. Не клеветници. Самовладани. Верни във всичко. Дяконите трябва да бъдат мъже, да нагоре, всеки да е нашена и да управлява добре чатата си и домовете си. Много често виждат нали, децата ми, нали, каква култура, как се отнасят, какво говорят. И аз не съм видял някой, който да каже, абе, майде, да как учно си, не знам какво ищо. Казвам ви. Питам, интересувам се, затова имам това желанието аз сърце да говорим и от тази свобода. Никой не е казал нещо противното. Нищо не, никой не е казал нещо, което няма да стане. Абе, не е така. Аз ви благославам в името на Исус. Така че продължаваме. Защото тия, които са служили добре като дякони, придобиват със себе си добро положение и голямо доверие в вярата на Христа Исуса. Надявам се скоро да дойда при тебе, но това ти пиша в случай, че закъсне, за да знаеш как трябва да обхождаш хората в Божие. Аз за това ти казвам на себе. Твоята работа не е бъде толкова лесна. Хората ще наблюдават живота ти тук в църква. Какво правиш? Какво говориш? Как се отнасяш? Как проповядваш? Как нали, даваш от себе си, какво вършиш, хората ще наблюдават точно това. А хората са наблюдателни. 30 години във вярата и знаят всичко това, което ти правиш. Едно време да хората ще ги наблюдават, но има един, който има другото на света живота. В случай, че закъснея, за да знаеш как трябва да обхождат хората в Божието, което е
Църква на живия Бог. Стълб и подкрепа на истината. И без противоречие, велика е тайната на благочестието. Той, който биде явен от Тър, доказан чрез духа, виден от ангели, проповядван между народите и повярван в света, въздесен в славата и всички казваме Амин. Сенчо, аз видях това нещо в теб. Гледам, че нямаш гордост. Нямаш такива неща, които от деве сме ги прочели. Пиропийство, раздори и така, и така нататък. Също и твоята жена. Вие просто такива неща ги мрази. Също ама още от първия път, нали, когато медвина попълнашка, не съм показал на някакъв хора. Не знам, но такъв ми е характер. Всеки си има характер на себе си. Аз искам да бъдем точно такива, както и сега. Е, имаме слабости, няма как. То е допустимо. Но държиме здраво словото, тогава вече ще имаме успехи. Ще имаме благословение. И тогава вече хората виждат и ще, понеже както казва и Библията, нали? Както с Бога, така и с хората. Не може, защото аз съм чул много от такива хора. О, аз обичам Бога, да, аз вярвам. О, да, разбира се, аз от това се чета. О, да, аз от това се моля. Хохапна. Разберете това. Бог е направил тази църква тук, за да може да дойдете да се предавате. А не да получиме по някакъв си начин. Ще кажа, на когато Бог издига някой човек, почваме да завиждаме. Почваме да завиждаме. Нямаме такива добри сърце и добро отношение. А Бог ми не е дал такива сърца. Просто аз трябва да се радвам за моя брат, за моята сестра, че Бог го издига на него чрез молитвите ми. И това са вашите молитви, за да стане Асенчо тук на това място. И сестра Белка. Това са вашите молитви и това е вашия плод. Така че ние се радваме, продължавайте винаги да бъдете така, ентусиазирани, сърца, любящи, както се предавате, продължавате в същия стил, за да може един ден, ще бъде това време, както Бог ще те издига на високо ниво, така чрез вас да се спасява и много души. Аз нали, разбрах моята сестра, когато направих един екип. Макар че Божията любов, колко човека бях ти? Но виждам живота на всеки един. Разберете това. Айде да не кажа голяма да му порежи тя е тук, но казвам, че нейният пример е пример за всички. Казвам ви. Нейният пример е пример за всички. Аз мога да кажа, че тя е като майка, която събира. Майка, която се предава. Разбирате ли? Обича да няма раздори, да няма разправи, но винаги с първия говори, с втория говори, иска да направи екипировка. Това всичко е за Божията слава. Асенчо, добра дошла. Забелязах го, пая от там, но нещо не казвам на никога. Виждам живота му, виждам отношенията. И да има нещичко, виж, винаги пастора трябва да мълчи. Но добре е да кажеш старите неща на човека. Както изобличава мен, така трябва да изобличава мен. И той, винаги, когато му каза, имаме работа тук, идва, работи. Понеже да я прочетвате, в Божия дом. Идва, работи. Е сега, как може такъв човек, който се предава в ръцете на Бога, и това е невъзможно, по човешко няма да стане никога, запомнете това нещо. По човешките неща, не искам да отворя някакви скоби преди, колко, 3 години ли беше? 4. По човешко, когато стана нещо разминало. 5 години. Това е една историята. Първи, втори. Добре, човешките неща няма да стигнат до никъде. Божите неща, когато е от Бога, то Бог си
по своя начин. Аз само мога да го подкрепя, мога да бъда до него, да му дам съвети. Но истинският съветник, това е светът, който е в сърцето. Истинският пътоводител на неговия живот, това е светът. Повече трябва да търсиш него, отколкото пастера. За мен ще търсиш, когато има някакви неща, които пастора може ли да направим това? Пастора може ли да отидем там? Пастора може ли да яде ли пи? А банкетче да не бъде малко. А може, може, да. Там е яде, само няма пи, нали? Да, така. Разбирате ли? Истинският пътоводител на твоето чело, на твоето семейство, това е святия дух. И затова апостол Павел се радваше, когато ръкополагаше някой. Неговата радост беше голяма. И той се радваше, защото неговото отиване в Корея, в Клинка, така нататък, ви знаете много по-добре, там обучаваше и издигаше ученици, когато той отиваше, той се кефише. Той се радваше, че е направил нещо. Така че имаме тук, имаш пастири, има служители, които ще те подкрепим във всяка една насока. Така че аз те благоставам и аре дай ми помазането малко там в това. Дай да го помазвам. Така че аз те благоставам. Винаги така да бъдеш точен, искрен, ясен, да любяш, да търсиш, да предаваш това, което имаш в сърцето си, защото това, което Бог ти го дава, не да го задържиш, а да го предаваш. Това е любовта, това са душата, която е жадна за Христос. Защото видях това нещо във вас и аз много се радвам. Така че пастирите на църквата не може да дойдете тук. Пастирите на църквата може да дойдат тук, а след малко ще извикам и другите приятели, които да дойдат, нали, и да кажат по две-три думички и да го благославят. Така че в момента може да станете. А, де е това, бе? Къде е черката? А, Батуна ли? Добре, бе, тая черка, бе. Тая черка още няма, така че... А, ето е, хайде слушай. Така че аз много се радвам за такива хора, които имат сърце да служат и да работят. Нека след малко най-да подготви и Господа вечер, който трябва да им дам. И ще ги помажем с Господното масло. Тук нататък да бъдат смели и силни за Бога. Абсолютно да не се притесняват. Абсолютно да не се вълнуват, ще имат атаки, това е много добре, аз се радвам. Ще имат проблеми, аз се радвам. Ще имат колени, аз се радвам. Ще имат товари, аз се радвам. Но ще имат и Асенчо и изкушение. Библията казва така, че не изкушаваните искат да помагат. Но докато подготви Господата, искам брат Анчо да каже няколко думи той. Слава на Господа! Асен е един от първите благовестители в моята група. От много ранна възраст той пътуваше като младеж в Цалапица с мен. Него познавам повече колкото сестра Дела. Но за последните две години сестра Делка толкова напред тръпна и тръгна в духа говори. Толкова израсна, че се изравни с Асен. Асен за мен беше един добър служител и един от най-примерните младежи. И с разрешението на пастор искам да го попитам както него, така и бъдещата диаконица. Няколко думи пред църквата, пред Бог
и тези свидетели. Така. Обещавате ли пред Бог и пред тази църква на Исус Христос, че ще държите на истината и на вярното слово, според както е било научено в Тит, 1 глава 9 стих? С Божията благодат ще бъдете истински пример за Исус Христос в тази църква и пред околните. Ще бъдеш верен и постоянен в посещението си на редовните богослужения. Даването ви ще бъде със здраволно сърце и щедрост. Ще участваш в заседанията на Духовния съвет с отворен ум. Ще бъдеш търпелив в търсенето на решенията на проблемите на църквата. Ще бъдеш смирен и ще се стремиш да съхраняваш и да изграждаш в себе си сърце на Божия слуга. Ще държиш с чиста съвест тайната на вярата в 1 Тимотей 3 глава 9 стих. Ще помагаш на пастира в Божието дело и служението в църквата. Усърдно ще търсиш Божието водителство и Неговата воля за тази църква. Заръка към църквата. Брата се и сестра Делка са били определени от Бога да изпълнят това особено важно за църквата служение. Но той се нуждае от вашата подкрепа и съпричастност. Обещава ли църквата пред Бога, пред този нов дякон и пред тази нова дяконица, че ще го насърчават, ще се молят за него и за нея, както и той за вас. Ако е така, цялата църква да каже амин. Амин. Още веднъж. Амин. Господ да благослови, пасторе ти си. Така че вие сте на свято място. И имате завет с Бога, както и в Авраам, но и с хората. Обещахте много важни неща и трябва да ги изпълните. Трябва да направите нещо. Да, така чакам на тази трудно. Аз не това нещо. Знам го. Ето, аз още преди пъти казах, че не е лесно да станеш дякон. Защото ще е проблем. Проблемът ще бъде, нали, ще търпиш. Няма как. Така че, нали, пастор Данчо каза нещо, кажи ти. Познавам Филипп на Исус. Няма да се ви задържам много. Знам какво е, наскоро съм го преживял. То ме го казва. Знам какво е, но е благословение. Благословение е, защото това е служението ви. На крака се служи. На колене се служи, не на крака. Трудно е, някои служат на крака, но вие трябва да сте на колене. Какво искам да кажа? Дяконът, призванието на дякона е да слугува. Научете се да слугувате. Слугувайте не на хората, на първо място на Бога. Защо казвам слуга? Ще използвам един термин. Бъдете магаретата на църквата. Може да се разсърдите, може да не се разсърдите, но ще ви кажа защо го казвам всичко. Аз благоставам наистина да бъдете магарите на църквата. Защо? Магарето вкара Исус в Назарет. Той го носеше на гърба си. Не конят. Магарето. Бъдете магарите на църквата. Носете товарите. Имайте в себе си Божия дух. Слугувайте. Това е вашето служение. Дай Божи за напред. Ако ще е Господ, ако имате призива да Бог, най-вече търсете призивът на Бога. Той знае по какъв начин и какво е добро за човек. Господи, благослови.
получихте голямо благословение и искаме в този момент да разберете едно. Бог ще те дигне на по-високо ниво. До сега си бил тук, но едно стъпало нагоре. И едно стъпало да си, ти ще видиш хората малко по-отгоре. Но точно там ще имаш по-големи стрели, по-големи атаки и по-големи изкушения. Трябва да го знаеш. Аз бях в една църква. А ти не си такъв, не? Бях в една църква и... А, с Рашко, къде е Рашко? В това бе, където е Божия Христове, на море. И, нали, толкова много народ, той покани ме да вика, не защо там релчика Стефан Димитров трябваш, не както да няма значение. И, нали, станах, естествено, ако Божико за пастор и после го тръгнах на страни. И му казах така, никога, ама никога, не трябва да бъдеш само в офиса и да дойде някоя жена при мен. Никога. И ако някой те покани, никога не отивай сам. Винаги са женати. Ще ти кажа защо. Защото това е тактиката на дявола, когато ти си сам. Да бъдеш изслушаван. Аз знам, че не си такъв. Аз ти предупреждавам като пастир. Знам какво е. О, и аз бях такъв. Обичаха доклада, като доклада ми, не е проблем. Така е. Типката, която трябва да нихте не толкова лесно. Мило с това. Така ли? Добре, се кръщавам тия неща. И точно това му казах да се пази и обратното стане. Както да е. Така че аз дай виното да участвам в Господната вечеря. И аз ги помазвам. Амин. Помазвам ги в този момент. Амин. За дякон. Помазвам ти в името на Отца и Сина и Святия Дух за дякон, да бъдеш силен и смел мъж, да бъдеш винаги на преданиния и винаги, винаги, винаги чрез тебе, там където стъпваш, ногата ти да бъде за притежението на Святия Дух. И там Христос да се издига чрез тебе. И нека от твоето семейство да има служители, апостоли, пресвитери, които трябва да работят на Божия храним. Така също благоставам и я помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух, сестра Делка, за дяконица, тя да бъде пример и тя да стане духовна майка на много деца. На много деца. И там, където тръгва, и там, когато говори, Боже, ти да употребяваш за твоята става. В момента ни ги благоставяме за дякон и дяконица, защото знаем само едно, че това е твоята воля. Да издигаш работници на твоята нива, защото ти си казал, че нивата е изобилна, а работници малко. Затова ни ги благоставяме да бъдат силно семейство, благословено семейство, да бъдат винаги заедно, където и да отиват, всичко да бъде за твоята слава, Татко. Предавам всичко в твоите ръце и в знак на това, ние искаме да участват в Господната вечеря, защото знаем, че това тяло бе разчупено за вас. Което благословено, да има въобще да изкарваме тяло, чашата, която биде благословена и която ние благославяме, да има въобще ни Христовата свята кръв. Може да участва. Спомнете си, Исус. Халелуя. Господа ви благославя така, че сега сте дякон и дяконица. И бъдете силни, смели, благословени, радостни, щастливи и здрави в дух, душа и тяло. А сега... Хайде, станете. Сега сме пасторите. Мога ви моля пасторите да дойдат, да кажат по няколко думи, да ги благославят. И вие се знаете по-добре как и по какъв начин. Моля ви, пастори, заповядайте. Пасторите? Абе, пастора? Абе, пастора? Пасторашко? Ами първият ми съвет към него е повече не дей да се съгласяваш да те ръкополагат за дявола.
Къде смъчихме? Направо, аз се молих по-скоро да слушам, че направо жена, че ги не дам. Повече за тях му мисля съгласява. За пастор, да. Благославам ги в името на Исуса да бъдат съединени в един дух с Господа. Всички благословени, които изрекоха моите братия, да ви постигнат в живота. И това слабина, който прочетох, искам само да го маркирам, като да го акцентирам за живота ви. И това е, че Самсон не усети кога и как го напусна Святия Дух. И оттам нататък служението му вече пред Бога тръгна надолу с главата. Какво искам да кажа? Искам да кажа, Святия Дух никога да не те напуска и теб и нея. Святия Дух да бъде с вас и да имате пълноценно служение от Бога. Ами се да живе това Исус. Останам в името на Исус Христос. Докато ръкополагах, аз изпомнях за мен, когато съм бил ръкополагах. Едно ръкополагах, когато правя младен, първо пенсиятел, знаете, и брат. После го правя. Дай сега. Когато бях ръкополагах, изобщо нещата не бяха най-ясно. Вярвайте. На теория ги знаех, но на практика изобщо не нямаше. Пасторите говориха, казваха, само казвах да, да, да. Но изобщо не бях наясно с какво трябваше да мина. Повярвайте ми, по косата ми не поверял семейството. Тук има пасторите, знаем какво говорим. От църквата. Проблемите църквата. Започнах 7 години като дякон да служа в Майка Георги Мокола тук. 7 години съм пътувал зима и лято с колелом за фейс. Сняхте тук. Няма студено, няма ни студено, но дякона трябва да е там да служи. Амин. Трябва да е плътно да служи. Това е, което трябва да сме наясно. Има много неща, които мога да ви кажа. Но само едно мога да ви кажа, Бог да бъде с вас. Амин. И да ви даде сили, амин, за да може да изпълните всичко, що е Божията воля. Амин. Всичко, що е право пред Бога. Амин. Разбирате ли, само това мога да ви го кажа от сърце в името на Исус. Най-вече ви пожелавам да бъдете винаги заедно. Амин. Да бъдете винаги заедно. Никога да не се разболява да нямате здравословни проблеми, за да можете да бъдете заедно, защото двойното въже никога не се къса. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Бог да ви благославя, Сенчени дяди. Това е едно прекрасно семейство. Вижте, казват изпитания, трудности, борби. Има ли някои от вярващите, които да няма тези неща? Само на късата. Но вижте, когато призванието от Бога, когато помазанието е върху тебе, ти устояваш на всичко. Ти устояваш на всичко, какво човешки, яде само как хората, не дадам ги, това ткаши нам. По човешки, ако стават нещата, няма да се върви в Бога. Но когато призванието от Бога, Той е помазва. Помазва за делото си. Помазва, защото Бог е царят. И това, което ще върши Той от Него, чрез Него, и за Него. Така че това, което искам да бъда за това семейство, да бъдат сериозни. Особено ментор Мак е пълна смирение, означава да се затворим очите, да се затворим устата за всичко и ставаме най-смирените, което е грешка. Смиреният човек е вътре в сърцето си. Посреща с мир нещата, но също и говори. Това е сериозност. Затова пълна дяконите да бъдат сериозни. Не е политически. Сериозни да бъдат. Сериозността означава, че това, което обещава, да го изпълни. Кай предаст да, да, кай предаст не, не.
няма колебания в тях. И затова Давид казва в 7 сън, че дори за своя вреда, ако е обещал нещо, той го изпълнява. Що? Защото знае, че обещанието отива пред Бога, следва и пред хората. И това, което обещават, да имат благодат от Бога, за да може да го изпълнява. Благославяме в името ми. Амин. Тази радост, която в момента имат моят брат Асен и сестра Нели. Много добри неща се казаха за тях. От пастор Стефан, пастор Данчо и всички пастори. Това, което аз искам да ви кажа, е подкрепям думите на брат пастор Гришо. Святия Дух, нека бъде постоянно вас. Святи Дух, нека постоянно изпълни сърце. Знаете ли защо? Защото Святия Дух ще ви води по пътя, за да стигнете там, където сте тръгнали да идете. Без Святия Дух няма да успеете да вървите по пътя. И пътя, който ние тръгваме нагоре, и целта, която е нагоре, пътят е отдолу, за да стигнеш горе. Ако мислиш за горе, ще стигнеш долу. Сатана мислише, ще стана като него. И от най-високата част пада на него. Но ние сме долу на земята и чрез Святия Дух се смиряваме и тръгваме нагоре, за да достигнем до Неговата слава. Така че ви благославям да бъдете изпълнени с Неговия Дух, с Неговият огън и да знаете пътя как да стигнете догоре. Бъдете благославени. Добре, други пастори няма. Така, родителите, мамо и тате, къде си там? Ай, нека да дойдат само да го благославят. Ай, Асенчо, ела бе! Благославят децата си, те са твои. Да, тук, може тук, ако искаш, ако искаш тук, ако искате тук. Ай, сега ти благославят децата си, здрави ги, ела бе! Може, тук, може. Айде, мамо, първо ти. Айде, благославяй ги. Те са благословията. Благославям ги в името на Исус. Нека Святия Дух да ти води, да ти благославя и да ги напътва навсякъде. И да бъдат благословени и да напътва децата си и брат на обръсти си. Вашата благословие и майчината благословие са много важни. Благословената ми, от сега съм си мен, тя отрепва ми и отрепва ми някакъв тя от мен. Амин! Вижте, пастирите ми благословиха, да. Но вашата благословие, майчината благословие, тя се става. Защото ние пасторите се помолихме и благословихме, а утре ще забравим. Но майката и бащата са винаги до тях. Разбирате ли? Винаги са до тях. Така че аз мога да ти чета сега. Благославам ви, бъде силен мъж, напред с Христос. Мангате Благодарина ми, чудите връзки, че наистина само ли дома не казани ги,
Ода изпълнила си нуждичка Мери, ачон вярващия и ачон пасторя. Благодари на Мечавегида, ода и нас на той прекрасна Боря. Но да благодаря на Бога, че ваши напомерваме и винаги отдел тела чудесата слънца. Соскито силане е дълъски ли любов и сако не са ек, обажи на тена на нами, не то проблеми, а не то не. Браво, браво, браво. Магада, благодарна. Хринята ли нас, накави нас тяло от Витърлес, от Витърлада, кай бута обажи на Бог. Благодаря на Бог, че Бог прави тия чудеса, та да са винаги заедно и да са любят. Кой ще се молите? Кой ще се молите? Ще кажеш? Чудя! Али искаме цялата църква, да. Може ли цялата църква да се изправи? Може да протегнете вашите ръце към тях? И всички пожелания, които имате в сърцето си към тях, вие ги кажете. Те няма да ги чуят, но Бог ще чуе. Велики святи Боже, благодарим ти, че ти си чул всички пожелания на тези святи мъже, които свещенодействат пред трона на твоята благодат. Затова казваме да и амин на всяко пожелание на всеки пастир. Боже, благославяме дякон Асен в името на Исус Христос. Благославяме дяконицата, сестра Делка в името на Исус Христос. Благославяме ги вярата да опазят пътите и извървят, на малкото да бъдат верни, на многото да бъдат поставени и един ден да чуят. Добри верни слуги, на малкото сте били верни, на многото ще ме поставя. Влезте в радостта на отца си. Боже, нека когато проповядва Словото ти, чудеса и знамения да продължават думите Боже, които ще изговорят. Благослови ги, когато отворят устата си, извор от жива вода да потече. Господи, когато отворят устата си, душите ни идват на покаяние и да бъдат възкрени. Благослови ги, Боже, да бъдат стълб за църквата, Господи святи, да издигат ръцете на пастора, Боже мой. В името на Исус благославяме ги, да бъдат като Он, да бъдат като Арон. В името на Исус благославяме дякона се и дяконицата Делка. В името на Отца си на Святия Дух и църквата казва Амин. И църквата казва Амин. Да бъде. Сега, доколкото разбрахме, нали, днес има е рожден ден. Това рядко се случва. Рядко. Един от тези редки неща ето днес стана. Има и рожден ден и това ще се запомни, че точно на рождения ден той стана дякон. Така че имаме нещо, което нали, църквата е подготвила. Църквата е подготвила. Ай, искам да кажеш нещо, да, забравих, да, заповядай. Значи микрофон и без тази вече. Днес е много щастлив ден за нас. Благодарим на Бога за това прекрасно семейство. Аз много ви обичам. Не, тая. Видимо. Благославям ви да сте все така красиви в очите на Господ. Да сте все така задружни. Благодаря на Бога, че аз съм част в вашето семейство. И да знаете, че имате гръб. Момичета, айде огром. Айде, моята група, айде заповядайте. Наташа, айде. Живки, айде Руба, айде. Как Андуся? Айде. Няма, няма, срам. Айде, айде. Да, да, да не писам някакъс. Да знаете, че има гръб, тя не е сама. Живче, живче, цикори. Айде ли? Ей, вода съм ли?
който уповава на Господа и чието упование е Господ, защото ще бъде като дърво, посадено при вода, което разпростира корените си при потока и няма да се бои, когато настане пек. Но листът му ще зеленее и не ще има грижа година на бездъжи. Нито ще престане да дава плод. Честито диагностно! Идвам за последно. Идвам със мир за последно.
Ако се наложи друг път да дойде, ще дойде състояние. Алелуя! Влез в призива си. Не след малко време той си отмина, той е в салата. Той е в салата наша, на нашия Господ. Бог даде потвърждение на пастор Стефан и на много други. Благодаря ви. Пастор Салчо не е помежду нас. Не искам пастор Ники да изпеят една от неговите любими песни. Поисках да залегне на фортуна. Аз искам да благодаря на моя Бог, че Бог ни изгра, предусна и ни отдели като съдове за мен. За мен радостта е пълна, защото може да бъдем слуги на Господа, за да може да се разширява Божието царство чрез нас. Аз се радвам за всяка една душа тук, която уважи и са съпричастни с нас. Благодаря ви, много обичам ви. Благодаря ви. Част от нас и каквото и да е до живота, ни винаги ни подкрепяха. Аз се радвам, че може да бъдем съработници на Божията нива заедно. И радвам се за моята групичка, най-вече Божията любов, за всички, които ме уважиха и дойдоха с мен да почитат нашата радост. Защото трудът ни в Господа е наша сила. Пастор Салчо е човек, който няма да забрави никой. Той е посял, той е дал, той се е раздал много. И това, което е посял в нас, това, което е казал, и може би много хора бяха предупредени. Но аз имам лични разговори с него. И да се мина от тук, има кой да продължава темата. Този път, който той ни е оставил, не продължаваме. И че поминали път пак ви каза, че това име не може да се забравя. Той човек е дал много от себе си, промени цялата ни махала. Не само махалата ни, промени много хора в България. Човек, който се е раздал изцяло на всичко. Абсолютно. Така че това, което той е дал в мен, аз трябва да продължавам това дело. Това, което той ме е научил, трябва да продължавам това. Така че най-важното е, че Христос е вложил нещо в нас, да направим за Неговата слава. От такива добри хора не мога да се забравя. Така че това, което Той е направил с вас, това, което Той е казал, нали, всичко знаем за тези неща. Не знам, че само едно. Той вече е в славата на Христос. Ами не живите да ни взема. Понеже някои хора идват, някои хора не идват, някои се молят, някои не се молят, някои нямат време дори да четат Библия. Той вече е горе, 100%. А ние какво ще правим? Затова моят апел към вас е, стрелете се и 23-та година да бъде началото ви в живота. Да имате промяна, да имате сърце, желание, както нали, моят брат или моята сестра, така двамата заедно, както се предадоха изцяло, така и ние да следваме пътя на Христос. Тогава вече хората ще разберат живота ни какво и що. Има ли някой, който иска да постави Бога? Но преди това, искам да изпеем песента, понеже нали, дякон, вече дякона се е чул, нали, има желание да изпееш тая песен. Твоето право и да не гадиш нещо със срам. Искам, Господи, да легна аз на Твоето право и да не гадиш нещо със срам.
Ай,
бъдете благословени в името на Христос. Много се радвам, че имаме още един нов екип. Добре сте дошли в нашето голямо семейство. Обичаме ви. Много неща чухме. Много добри неща са казали за вас. Аз искам да ви кажа, винаги да слушате Божия глас. Никога без Божията дума да не правите нищо. Нито да тръгвате без Божията дума някъде. Но винаги Божията дума да бъде печат в сърцето ви, както и Духът на Бога, така и думата и Словото на Бог да бъде в сърцата ви, да ви води. Наистина, вие заслужавате. Прекрасно семейство сте, както вие, така и децата ви. Бъдете благословени в името на Христос. Продължавайте делото на Бог. Там, където ще стъпне кръкът ви, да превземете место за Господа, да бъдете съдопотребяван за Него, да черпите от извора на живата вода и никога да не се изморявате. Господ да ви даде сили, да ви помогне във вашето служение, да бъдете силни и смели, да не се страхувате от нищо, да вървите напред. Бъдете благословени, обичаме ви прекрасно семейство. Радвам се, че сме съпричастни за тях, защото и ние ги познаваме. Така че благославям ги в името на Исус. Наистина, това дело, което Христос започна във вас, да го извърши до неговото дело, докато Той дойде отново да ни грабне. Но също така, искам да ви благословя да бъдете силни и смели, да бъдете като Аарон и Ор, който да подкрепите, да издигате ръцете на вашите пастори, да бъдете рамо за тях, както за църквата, както за Божието дело, да бъдете на първо място покорни и послушни на Божия глас, така да бъдете покорни на своите наставници и да бъдете подкрепа за тях, за да може Христовото дело да продължи чрез всички вас като едно голямо семейство. Бъдете благословени, честит рожден ден, рожденнико, жив и здрав, благословен с целия си дом. Това прекрасно семейство. Има ли някой нещо да каже? Или да приключваме? Щото... Елате, брат, казах. Елате, казах, елате. Дайте подаръка, защото после като седнем, това са калама с хапе, пиете само това хапе, пиете. Ама паня! Не ми си да пиете. Някои хора ме нагаби се особено душа. Може би една с кем бира. Айде, не бъде. Разбира се, благодаря на Бога за цялата група, че ги познавам вече трета година и се радвам много. Бъдете благословени! Първата сестра Софи Тошева. Стои в името на Исус.
Има ли някои други подаръци? Давайте да видим. Това не са, те не са скрити неща. Наяви всичко излиза. Дай да видим. Само те не дава ли други хора, които трябва да дава? Ме за тебе на меня чу бит ми. Всичко пенди. Не можете ли нас само, ами, не можете ли нас само благодаря на Бога за тях, за моята сестра, за моя брат, че те са моята гордост, моята подкрепа. Чиста думи, благодаря на Бога. Има ли някои други, които трябва да им подаряват нещо, да им подаряват? Да, Чорани няма вече. Ами гледам, че там носим някакви дрешки. Няма с... Сашо ви взима и Сашо. Ай, какво ма? Сашо да взима? Сашо има да каже нещо. Може да си стрижа? Трябва да се горе, че плати. И оставай. И аз така. Искам да благодаря на Господа, че имам такъв прекрасен брат. И прекрасна страха. Просто те са мой дракон. Моята отрога, мой си. Благослава. Браво! Да ти благоставя, е много... има ли някои други? Да ли предапреку от моля? Маква ни ти разма. Добре, добре, нека ти не махате, добре, ай. Само че нека не хрена, кога ти разма, маха. Има ли какво да дарявате на чекам? Това са от вас исках, аз чужбо, от кефте нещо грила ли? Папа, какво дай ми няма? Ами как? Аз знам, че като къде ни сути хавчка, не? Тя ли Колумбия? Бих видя с морката хавка. Господи, ти благоставя, да живе здраве да си. Да. Алелуя. Има ли други подаръци, които трябва да давате? На някакви, добре парите на кълпо на реки. Те делат кафе, ете гяран тобе. Няма ли повече? Дам ли, мамо? Добре, ако няма повече, ако няма повече, ще ги подарите ли пак? Или... Много ви благодаря с цялото сърце, с това, че сте съпричастни в радостта ми. Благославам ви в името на Исус, благославам домовете ви. Новата 2023-та да бъдем още по-спотени, по-инкусизирани, по-нахъсани, с една цел. Кръста на Христос, следва на кръста на Христос. Погледът ни да бъде към кръста, ами никога да не бъде свален от кръста. Бъдете благословени. Господи, да ви става, така че както му се имаше такъв голям зор, да се изкача до планината горе, така и виж какви ти зор, няма как. Но изкачването ви ще бъде направено голямо. Така че трашава, съдски трашава. Там е стъпна трюлина кънаки. Това е толкова лесно, каме. Ти ще кажеш нещо? Добре, аре, Ники, една песен, когато те вече дадоха дарелета си, подаръка си. Има ли някой нещо да каже, да, ви, да не ви предавремо? Добре. Аз ви благославям в името на Исус Христос. Защото вие сте за нас като по-големи братни сестри. Не по плът, но в дух. Но знаете ли какво каза Христос? Кои са моите роднини, кои са моите родители, тези, които сам Господа. Така че аз ви благославям, за мен са много скъпи. Наистина сте много скъпи. Аз, помня, когато бях малка, вие бяхте тогава младежи.
и аз бях покрай вас. Спомням си, когато ходихте с пастор Танджо и обикалихте. Спомням си всичките тези неща и винаги в сърцето си таях да бъда част от вашия екип, да бъда с вас, да бъда до вас. Благославя ви наистина. Тук имам малък подарък, хем за рождения ти ден, хем за вашето дяконство. Бъдете благословени. Бог е поставил, за да може
да нахрани и вече този, който има желание да следва пастира си, ще стане много по-силен. И аз така ти благослав да имам двойно помазание. И двойна сила. Така ти благослав. Да бъдеш много по-силен, отколкото ни пастирите. Както Елисей и Илия с двойно помазание и двойна сила от Святия Дух. Е така ви пожелавам. Много мога да ви превърнат. Да ви благоставя. Има ли някой нещо, понеже приключваме с това и ще има ядене пиене? Гледам, че ние няма ни... Аре, хвалението, заповядайте. Хвалението е, хвалението, не хвалението. Слава Бога! Вижте, аз от 2 часа съм тук, може би 3 с вас, забелязах, че е много смирен човек. По-смирен от мен. Да, бе, слушай. Не съживо. Той е по-смирен от мен, но аз искам да му кажа, че той трябва да бъде смирен пред Бога, пред брата и сестрата, но пред дявола. Чувствате ли? Смирете се, но пред кого? От мощната ръка на Бога. Аз срещу дявола наколко е смирен. Можете те да сходим? Я да ти хавам. И на вас казвам, и на мен, нека да бъдем смирени пред Бога, за да може, както каза брат Сани, че когато гледаме надолу, смиряваме се тогава с теб. Да, но пред дявола трябва да бъдем много силни и смели, като млад лъв. Как ще го изгоним иначе? Бог да го смобри, амин. Айде го правам. С Никито ставаме в родове, тей. Ще хвалим Бога на сега. Алелуя, нека да се справиме. Ако ще Господ, ще дойда в тия дни, който служи плати на Бога заедно, за да се насърчиме. Когато призовава името на моя Бог, знам, че тя Yeah.
не остави.